През август окръжна прокуратура в Разград е внесла в съдилищата 69 наказателни производства. От тях броят на обвинителните актове е 21 срещу 22 обвиняеми лица. Най-много са общоопасните престъпления 8, следване от тези против собствеността 7 и против стопанството 3. Има по едно престъпление против личността и против реда и общественото спокойствие. Внесен е един обвинителен акт за документно престъпление. През август няма престъпления против правата на гражданите, брака и семейството и против финансовата, данъчната и осигурителната система. Няма и престъпления против дейността на държавни органи и обществени организации. Внесени са 18 предложения за споразумения. Срещу 32 лица, пък са внесени 30 предложения за освобождаване от наказателна отговорност с налагане на административни наказания по член 78А от Наказателния кодекс в размер от 500 до 5000 лева.